Зодия Стрелец, за вас през месец август предстои в личен, любовен и професионален аспект да разберем от картите Таро какво е подготвила Вселената за вас. Ако желаете лична Таро консултация с мен, може да пишете на посочения Viber телефонен номер или Facebook страницата ни Handmade Таня Вановска. Какво предстои за Зодия Стрелец в личен, любовен и професионален план? Зодия Стрелец, за вас в личен план. Постигане на материален комфорт. За някои от вас това ще е постигане така на финансов напредък, финансова стабилност и така ще имате много мотивация, много жизненост за постигане на нещо, но ще имате и така един сблъсък на мислите, на идеите, на действията ви, на противодействията ви. За някои от вас в личен аспект усещам тук и за жените специално, да имат някакъв конфликт с така господин, който е в земната енергия, господин, който е в енергията на Козирог, Дева и Телец, човек, който по всякакъв начин ви кара да се отдръпвате, да се затваряте, да се чувствате по някакъв начин емоционално неудовлетворени. Човек, който ви причинява дискомфорт. Но това е така, за да може да изясните за себе си, че няма нужда да влизате в излишни спорове, да упражнявате егото си, да бъдете така насочени в това да постигате това, което искате, а да дисциплинирате това его, този контрол и да се отдадете на любов, на търпение и на смирение. В любовен аспект за Зодия Стрелец през този месец така ще трябва да се пазите от проблеми в семейството, от това някой да не ви следи, да ви дебне, може би трябва да не допускате клюки, интриги, сплетни, да влизате в излишни такива, кой какво казал, кой какво направил. За жените Стрелец тук определено ще сте доста емоционални през този месец, ще сте доста отдадени на партньора до себе си и това е с цел, може би, защото така ще искате по-отблизо да видите как се случват нещата. И при някои от вас тук определено в енергията на Зодия Стрелец, независимо дали мъж или жена, някаква интрига, нещо клюка, нещо, което ще бъде подхвърлено. В работен аспект за Зодия Стрелец